Здравейте отново! В този епизод от поредицата Планината отблизо ще си говорим повече за различните терени и стратегиите, които са нужни, за да преминем по тях. Отново сме с Надя Карастоянова. Здрасти, Наде! Здрасти! Която, освен че е лицензиран планински водач, е и археолог към Българската академия на науките. Точно така! Наде, какви са твоите стратегии за придвижване в планината и кажи малко повече по-конкретно за стръмния терен. Нека с това да започнем. Стръмните терени са общо взето най-често срещаните терени и най-затрудняващите терени туристите. Това, което е добре да се знае за ходенето по стръмен терен нагоре, е, че е хубаво да се ходи в серпентини. Това, по този начин, освен че сме по-стабилни, по този начин и самите мускули на краката ни се товарят по-малко. Право нагоре никога не е добре да се ходи. Това, което също трябва да винаги да сме на штрек, е за лобилни камъни, тъй като по тези места обикновено има много такива. Така че, когато ходим в група, е хубаво групата да е компактна, хората да са близо един до друг. Така че, когато някой бутне камък, камъка да няма времето да се засили и да го удари по-тежко. Когато ходим в серпентини, е добре да гледаме дали няма човек под нас, отново заради камъните, които бихме могли да бутнем и да нараним човека. Винаги, когато се качваме по стръмен терен, сме много по-стабилни, отколкото като слизаме надолу. Така че в този случай е добре да се използват щеки. Те ни дават повече сигурност и повече стабилност. Хубаво е да подберете терена, така че най-стръмната част от вашия преход да е изкачването. Тъй като вече, както споменах, на стръмното изкачване, хората са по-стабилни при стръмно изкачване, отколкото при стръмно слизане. А какви други видове терен има в планината, които са по-особени и изискват по-особена техника на придвижване? Има различни видове по-трудни терени. Един от тях е ходенето по сипей. По принцип е добре да се избягва въобще ходене по сипей, тъй като сипейте са изключително опасни. И когато се ходи нагоре по тях, тъй като има много лабилни камъни, хората обикновено буксуват нагоре, така че е хубаво да се избягват и да се заобикалят. Опасността от падащи камъни е много голяма и от това, и от стъпването върху лабилен камък също по този начин може да паднем и да се нараним. Друг техничен терен са клековете. При тях ходенето трябва да става като се стъпва директно върху корените и върху клоните, върху по-големите клони. Хубаво е да имаме щеки тогава, тъй като стъпим върху клоните, те самите започват да се мърдат и ние сме по-нестабилни, така че е добре да забиваме щеки и така се чувстваме естествено по-добре. Специфичното при този терен е, че не е хубаво да ходим без да знаем точно на къде отиваме, тъй като повечето клекове са много високи и често има опасност от загубване, тъй като ние не виждаме терена около нас, виждаме само клекове, така че е хубаво да знаем точно къде отиваме, ако ще ходим върху клекове. Друг такъв терен е преминаването на река. Най-хубаво е да се потърси брод е някакво място, където реката е по-лесно да се премине, а не да се опитваме така навсякъде да преминем. Това място, пак отново ще кажа, че щеките много помагат за такива места, тъй като когато забием щеките в реката, сме доста по-стабилни, когато стъпваме върху камъните отгоре, тъй като някои от камъните могат да са хлъзгави. Не е хубаво да се стъпва върху дънери, особено мокри, защото те са изключително хлъзгави. И ако мислим, че има голяма възможност да паднем в реката, е добре да се събуем и да си приберем обувките в раницата, така че когато преминем реката, след това да сме сухи и обувките ни да са сухи. И накрая, Наде, един последен съвет от теб към всеки начинаещ планинар. Това, което бих препоръчала на всеки начинаещ планинар, е да има предвид, че в планината няма всичките блага в цивилизацията, които срещаме, тъй като в самата планина са ограничени ресурси и затова всеки трябва да се грижи за собствения си комфорт. Благодаря ти, Наде. Беше много приятно. Благодаря за ценните съвети. Вие, ако искате да научите повече по тази и други теми, може да следите другите епизоди от нашата поредица, както и наръчника на Добрия планинар, Планините отблизо.